Здравейте! В този урок ще ви покажа как да направим ето този текст ефект, значи малко електрически ефект. Подходящ е, може би, за лого на сайт, може да стане или за някой формен подпис, или каквото приложение вие му намерите. Вие си знаете за какво може да ви потрябва. Сега да започваме, значи правим си File New, за да направим нов документ. Избираме дължина и височина на документа 400 пиксела, 1 квадрат. След което избираме Fill Bucket Tool и с G се избира, или тук кликвате, или Shift и G, ако ви е градиента на преден план, и запълвате с черен фон, като преди това натискате D, за да стане Default Colors и да знаете, че ви е черно това. След като запълните с черно, си идвате тук при леерите и си правите нов слой. Ето тук кликвате, става нов слой и взимате текстула, с T се избира, след което избирате Shift Impact, мисля, че трябва да го имате, с размер 80 пиксела и тук Smooth. След което кликвате X, за да стане на преден план да стане белият цвят и пишете нещо малко, значи колкото да му приложим ефект, или може и голямо, вие каквото искате си напишете, при нас ще напиша видео или може би без ито. Ето така, да стане по-така пинищийско да стане. И след което, като го направя това, ще растеризирам шрифта, за да мога да му приложа филтри. Значи този ефект, ето тук, дето ви го показах, ще го направим предимно с филтри. Така че ако не ви се гледат ефекти с филтри, не гледайте, но това е урок. Сега, значи, първо растерайз трябва да дадем на този слой текстов и така да го направим растерен, нормален слой, след което го дублицираме веднъж. Ето по този начин кликваме го, задържаме и го носим до тази иконка и може да окръстим това текст 2, а това тук текст 1. Като текст 2 го закриваме за момент, той няма да ни трябва и се връщаме на текст 1 и преди това трябва да мережнем видимите слоеве. Значи за това кликваме тук, избираме Merge Visible или Shift Ctrl E натискаме и след това натискаме Ctrl и T и избираме да ротейтнем целият документ на 90 градуса по часовниковата стрелка, Clockwise, кликваме и то се завърта на 90 градуса, след което кликваме тук OK и трябва да му приложим филтър Wind първо, който ще ни е основата на електрически ефект. Значи за това избираме филтър Stylize Wind, след което избираме първо From the Right с метод Wind или метод Wind и кликваме OK, след което натискаме Ctrl и F, за да приложим същия филтър, същите си настройки още веднъж и после трябва да обърнем и от другата страна да имаме Wind, значи отново избираме филтър Stylize Wind. Значи Wind е доста приятен филтър като цяло, може да се използва за много неща, примерно за кръв или за ръжда, да се получи така че е приятен филтър, на мен ми харесва, понякога е полезен. Така, значи сега избираме From the Left, т.е. посока отляво да бъде, към надясно, ето така сега ще стане отгоре, след което натискаме Ctrl и F пак и става ето така и от двете страни да имаме еднакъв Wind. След което отново натискаме Ctrl и T, Ctrl и T начин за трансформ и избираме Rotate 90 градуса Counterclockwise, т.е. обратно на часовниковата стрелка, за да си стане пак нормален слоя и надписа и натискаме OK и пак трябва да приложим малко Wind, значи избираме Filter, Stylize, Wind и избираме From the Right веднъж само и после отново Filter, Stylize, Wind и From the Left. И ето сега вече почти ни е готов електрически ефект. Сега трябва да приложим и Ripple, за да го направим малко по-така къдрав. Ето вижте как е електричеството и къдраво станало. Значи за това избираме Filter, Distort, Ripple и с дефолт настройки. Значи тук Size Medium. Ако искате, може да експериментирате, да видите какви ще ви харесат, но аз ще ги оставя на дефолт за момента.
Така, окей, кликваме, ето то се накъдря текста и сега вече трябва да си покажем този филд, този слой, който го направихме в началото, дублицирания текст, правиме го видим, след което кликваме, натискаме Ctrl, за да стане такъв курсор, да виждате как се променя, като стане такъв, кликваме веднъж да направим селекция около текста и сега трябва да смалим малко тази селекция, за да стане по-малка, значи за това избираме Select, Modify, Contract, така смаляваме селекцията, с Expand я увеличаваме. Значи с Expand увеличаваме, ето вижте, а с Contract я намаляваме с 2 пиксела, след което трябва да запълним тази селекция с черен цвят, за това избираме Edit Fill и Foreground Color, ако предният цвят ни е черно. Кликваме OK, запълва се с черно и сега какво правим? Трябва да събереме всичките слоеве, но преди да ги съберем може да си отсветим този слой с самото електричество. Значи може сега да го отсветим, може и след малко, както решите. Ще видим първо. Предлагам ви първо да го направим след като си направим цялата картинка, за да видим как ще изглежда и ако не ви харесва, може да се върнете с Ctrl-Alt и Z няколко стъпки назад и да си го отсветите тук. Значи сега за целта просто мерджваме Visible слоевете, т.е. да ги направим всички на един слой, всички слоеве в един, които се виждат, това е Merge Visible, всички видими слоеве ги правим в един и го дублицираме този слой два пъти, значи веднъж дублицираме и още веднъж дублицираме. Като на първия слой ще му направим Blending мода на Overlay, а на вторият на Screen, за да получим един по-голям контраст. Ето вижте как се получава един по-силен контраст. След което натискаме Ctrl и U, за да изкараме Hue Saturation палитрата и сега отметка на Colorize даваме, за да отсветяваме и тук с Hue и Saturation си променяме ефекта и цвета. И ето тук от Lightness мога да го направим по-силно, така може по-леко. Тук Saturation наситеността на цвета, ето така. И вече с Hue си променяме цвета. Да речем, че ми харесва ето този цвят и го оставям така. Ако искате, може да се върнете няколко стъпки и след като приключите, нали, си мержвате Flatten Image, давате и си сейвате. А иначе може да се върнете няколко стъпки назад. Значи като цяло това е финалният резултат от урока, така че ако ви харесва, това е урока, но ако не ви харесва как се получи, може да се върнете няколко стъпки и още преди да сме направили тук тази стъпка, преди да флатнем тези картинки, тези слоеве, може да си направите отново Hue Saturation и сега тук да си го отсветите, но аз ви препоръчвам накрая, защото имате повече контрол вече като сте приложили Blending модовете, Overlay, Screen и сега вече тук да си опитате как ще ви хареса. Ето нещо такова, примерно. И сега вече да флатнете и да дублицираме слоя два пъти, както ви казах, с Overlay и тук Screen. Но сега вече, вижте, може да стане прекалено силно и вие вече трябва да се връщате и да го редактирате чак ето тук и после отново да правите тази стъпка. Затова е по-лесно първо да си ги флатнете, така да ги мержнем визибълите и после да дублицираме и вече да си приложим самият цвят, на който искате слой. Примерно аз средния си харесвам и затова на него му ги прилагам. И като цяло това е урока. Надявам се да ви е харесал. Нищо сложно няма. Вие ще му намерите приложение, както ви казах. Ако искате, не е нужно да прилагате тази последна стъпка с придаване на повече контраст. Може да си останете с предишната стъпка само до тук, да си оставите картинката. Ето до тук. Но както ви харесва, всичко е въпрос на вкус и въпрос на това, кое ви харесва и кое не ви харесва. Важно е каквото правите да ви харесва, все пак си е важно. И така, мерси за гледането.